Сънце Шимър беше права. Не знам нищо за това място. Ако наистина ще се вписвам и ще спечеля водове, трябва да направим проучване. Проучване? Това място е училище. Вярвам, че трябва да има... библиотека. Взели си телефона? Ти твоя? Така, просто натискам буквите тук. И тогава думите и движещите си картинки ще се появят тук. Точно така. Може би това място има магия. Когато си малък. Момичета, какви ги вършите? Просто проверяваме колко гледане има новото ни музикално видео. Ние трите ще се борим до край. Не, просто... не! Училищните компютъри са само за научни проучвания. Това е същото, йо. Някои от коментарите за песен 2 са наистина ужасни. Епичен провал. Най-смешното нещо виждано някога? Най-смешното нещо виждано някога, а? Не знам дали точно това са искали да кажат. Библиотеката ще затвори след 5 минути. Аз дори не бях помислила къде ще спим до вечера. Вече помислих за това. Малко е... прашно, но не изглежда някой да идва тук. Идеално е, Спайк. Е, как върви проучването? Намерих тази книга. Нарича се годишник. Изглежда като нещо, което пази записи за неща, случили се в училището. Виж, това са Pinkie Pie, Rainbow Dash, Applejack, Fluttershy. И обзалагам се, че момичето седящо вдясно е Rarity. Има Rarity тук? Интересна снимка. Интересно е защо изглеждат приятелки. Изглеждат като приятелите ни, но мисля, че разбрахме това вече. Не, казвам. Изглеждат като приятелки една с друга. Но не изглеждат като приятелки сега. Не много. Не мога да помогна и чувствам, че всъщност ще ме има пръст в това. Не бих се и доверил на нея. Но тя иска короната ти, защото поне да прави нещо дори по-лошо. Ако ще спем, трябва да се фокусираме на спрятеляването тук. Не да се притесняваме, защо тези момичета не са приятелки. Дори да ни напомнят на приятелите в Понивил. Ти си прав, Спайк. Очи на печалбата.